Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Бурни дебати в пленарната зала за създаването на комисия за поисканите от Иван Гешев депутатски имунитети. Искаме ли ние като народни представители да оставим прокуратурата да действа абсолютно на тъмно, като политическа бухалка? Тази комисия е унизително за българския парламент. Правителството няма да избира областни управители днес. Назначените от служебния кабинет остават по местата си за сега. Сериозен напредък на контраофанзивата в района на Бахмут и източната част на Украина. Жертви и ранени при руски ракетен удар срещу жилищни сгради в Одеса тази нощ. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Предложението за създаване на временна парламентарна комисия по казуса с депутатските имунитети на Бойко Борисов, Кирил Петков и Даниел Александров създаде напрежение в парламента. Депутати от ППДБ предложиха в нея да влязат 12 народни представители, по двама от всяка парламентарна група. Дебатите следи Деси Маркова. Здравейте, предрешено гласуване и предрешен дебат, тъй като още сутринта беше ясно, че само БСП и Има такъв народ са против създаването на тази комисия категорично. С нюанс бяха и от партия Възраждане. Те казаха, че искат имунитетите да бъдат свалени веднага, но няма как да не подкрепят създаването на комисия, заради това тези хора да не останат с имунитетите си, ако се докаже, че имат право на съдебно преследване, че прокуратурата има право на съдебно преследване с тях. Това, което се случи още, е, че беше добавен още един депутат от ДПС, Димитър Аврамов, към списъка от тримата депутати. Това са Бойко Борисов, Кирил Петков, Даниел Александров и сега и Димитър Аврамов от ДПС, които ще подлежат на анализ от тази комисия за това дали ще бъдат събрани достатъчно факти и обстоятелства за това да бъдат дадени на прокуратурата за разследване. Позициите, естествено, казах ви, БСП Има такъв народ се противопоставиха. От БСП казаха, че мафията се прегрупира, че е абсурдно. Извинете ме, че е абсурдно партията, която е арестувала Бойко Борисов сега да пази имунитета му, както и обратното, партият ГЕРБ, която свали правителството на Кирил Петков, сега да пази неговия имунитет. От Има такъв народ нарекоха това, което се случва в Народното събрание като резил. А ППДБ, които бяха вносители на това предложение, го мотивираха с това, че това ще е комисия, която ще работи малко по-дълго, точно защото вече са четирима народните представители, които ще бъдат обект на нейния анализ. В същото време тази комисия ще работи както до сега е следвала парламентарната конструкция. До сега, както се е случвало през годините, да, те признават, че е имало комисии, които са работили и по един месец, и по една седмица, но този път се налага по-дълго време, че те няма да предлагат председател на комисията, както и ГЕРБ се зарече в същото. Чуйте го какво си казах. Едни обществено известни случаи спокойно отлежаваха на нечие бюро от години. Изведнъж някой се сети, че може би някой е извършил някакво престъпление. И тази ситуация изключително много напомня на това как един прокурор ще даде друг прокурор на прокурор. Справедливостта няма, колеги, да бъде политическа саморазправа. И тук, колеги, сте трябва да обърна внимание, че не става въпрос за никакви чадъри, че става въпрос за спазване на парламентарната практика. Уважаемия от мен Кирил Петков, но нали си давате сметка, че той е само блед фон, алиби на режисьорите на филма «Спасяването на Бойко Борисов». Да, фон сте, за съжаление. Да ме прощава уважаване от мен академик Денков, но нали е наясно, че ще бъде премиер точно до деня, в който режисьорите на филма имат нужда от гласовете на неговата коалиция.
комисиите на Народното събрание работят с решения на залата, а в залата сме 240 човека. И всеки от нас, натискайки копчето на своя пулт, решава. И всички тия щуротии, които се изговарят, господин председател, от тая трибуна, преследват целта на този, който натисна копченцето Enter. Политическото му бъдеще и сегашното му оцеляване. Това, което се обсъжда днес, е преди всичко един морален акт, който трябваше да е много преди разглеждането на създаване на комисия. Моралният акт започваше с това хората, на които им е поискан имунитета, веднага да го дадат. Тази комисия е унизително за българския парламент. Доказва няколко неща. Първото е, че Кирил Петков и другия имунитет, Джия Бойко Борисов, който го няма, вероятно се чувстват виновни, защото ако не бяха, щяха да отидат в съда да докажат невинността си. Още тази сутрин Кирил Петков заяви, че ще даде имунитета си преди да свърши работата на тази комисия. Всъщност, четиримата депутати, които ще бъдат обект на нейния анализ, само Бойко Борисов днес отсъстваше от зала, но да припомня, че още когато беше поискан имунитетът му тук, той каза, че няма да го даде с мотив, че според него и зададе риторичен въпрос, че това е опит за провал на кабинета редовния, който се съставяше тогава. Чуйте Кирил Петков какво каза. Ще си дам имунитета доброволно преди 18 юли, преди комисията да даде своето становище. Каква е разликата между даването на имунитета днес и на 18 юли? Разликата е, че прокуратурата е възобновила производство, което самата прокуратура спря преди година и половина. Искаме ли ние като народни представители да оставим прокуратурата да действа абсолютно на тъмно, като политическа бухалка? Всъщност комисията е създадена, но накрая остана без председатели, такъв не беше гласуван. По време на дебата имаше предложение това да се случи, т.е. партия Възраждане да оглави тази комисия. Те отказаха, затова ДПС предложиха свой кандидат, но той не беше избран. Предстои да бъдат предлагани председатели в следващите дни. Деси Маркова за дебатите и приемането на Временна парламентарна комисия по исканите депутатски имунитети. Междувременно стана ясно, че главният прокурор Иван Гешев е поискал изслушването му пред правната комисия в парламента да се отложи, тъй като все още е в Страсбург. Миналата седмица обвинител номер 1 поиска да бъде изслушан и в пленарната зала при закрити врата заради конфиденциалната информация, която ще представи. Решение за това трябва да вземе председателят на парламента. Иван Гешев продължава да изпълнява функциите на главен прокурор до подписване на указа за освобождаването му от президента. Тежко остава състоянието на пребития в Струга Бекир Кадриевски, съпредседател на Сдружението на македонските българи в града. Колегата му Живко Чакракчиев заяви, че би искал да изтегли Кадриевски в България, за да бъде лекуван тук. Той е въобще неадекватен и под упойка. Вчера въобще не можахме да говорим с него повече. Нито бяха допуснати близки роднини, никой не беше допуснат до него. Неговото семейство, неговите роднини, родители... Това са българи хора, които, въпреки че от мюсюлмански происход, той въобще ни на секунда не се е свенил да каже, че е българин и че иска да бъде българин. Във връзка с побоя в Струга, БСП настоя Народното събрание да приеме декларация, с която да се осъдят антибългарските прояви в Северна Македония. Сега включваме Вера Александрова по темата. Добър ден! От БСП предлагат в декларацията да се отхвърлят внушенията на президента и премиера на Република Северна Македония за агресивна политика на България спрямо Скопие. Предлагат също властите в югозападната ни съседка да се откажат от езика на омразата и да насочат вниманието си към изграждането на добросъседски отношения. Вижте още от декларацията. Прибиха човек, който няма български паспорт, но има българско самосъзнание. Пребиха човек само защото се определил като българин.
Ние като държава, ние като общество, като български парламент, като най-висшия законодателен орган, ще защитим правата на всеки един, който се самоопределя като български гражданин или човек с българско самосъзнание, независимо на територията на коя страна се намира на земното кълбо. Председателят на парламента Росен Желязков обяви, че ще задвижи процедурата. Декларацията първо да бъде обсъдена в съответната комисия, а след това и в пленарната зала. Благодаря, Вера. Правителството няма да избира областни управители днес. Това заяви премиерът Николай Денков в началото на редовното заседание на кабинета. Александър Марков следи заседанието. Сашо, ще останат ли на мястото си досегашните областни управители? Добър вечер. На второто редовно заседание на правителството, първо да кажа, че премиера Николай Денков заяви, че институциите този път са реагирали навременно и адекватно на усложнената обстановка заради наводненията в Берковица и в село Врачеш и че вече има дори създадена организация, така че хората, чието имоти са пострадали, да получат обезщетение от Министерството на труда и социалната политика. Това му даде повод да напомни, че в понеделник 27 от 28 областни управители са подали оставка и да се обърне към тях с думите, че те не изпълняват политически функции, а са представители на държавата по места. Към този момент нови областни управители няма да бъдат назначавани. Вижте. В тази дейност няма място за политически изказвания, освен ако някой областен управител няма политически амбиции, които са свързани с предстоящите местни избори. Днес няма да избираме областни управители, това е изключително важна позиция. Тези, които са назначени от предишното служебно правителство, ще продължат да изпълняват задълженията си така, както са по закон и съответните техни заместници и ще бъдат замествани поетапно тогава, когато сме сигурни, че новият човек, който ще бъде избран на тази позиция, ще може да изпълнява подходящо. Междувременно и днес продължават промените на ниво заместник министри и двама нови са назначени в Регионалното министерство и в Министерството на образованието и науката. Александър Марков за кадровите решения на кабинета. Кадрови промени и във вътрешното министерство. Геда Бопес, нов директор. Постът поема досегашният заместник директор Явор Серафимов. Това обяви новият министър на вътрешните работи Калин Стоянов, който пък преди това оглавяваше Геда Боп. Той потвърди и, че директорът на столичната полиция Калоян Милтенов е поискал да напусне поста си. От вчера Калоян Милтенов подари заявление за напускане на системата. Тук няма никаква драма. Искам да потвърдя, че той е изключителен професионалист, с който аз съм работил прекрасно и ви уверявам, че ще направя всичко възможно той да остане в рамките на Министерството на вътрешните работи и да бъде част от моя екип. Кой ще вземе неговото място? Ще бъде познат за системата човек, няма да е изненада за никой. За първи път за последната година националната статистика отчете дефлация от 0,1% за месец май. Намалели са цените в 4 потребителски групи – развлечения и култура, транспорт, жилища, вода, електроенергия и съобщения. При храните са поевтинели най-много чушките, краставиците, доматите и яйцата. Годишната инфлация през месец май също падна до 10,1%. Войната в Украина. Най-малко 3 души са загинали, а 13 са ранени при руски ракетен удар срещу жилищни сгради в Одеса тази нощ. Нанесени са сериозни материални щети. От украинските въоръжени сили съобщават, че Русия е изстреляла срещу Одеса 4 крилати ракети от кораб в Черно море. Междувременно Киев съобщава за чувствителен напредък на своята контраофанзива в района на Бахмут и източна Украина. Ходът на украинската контраофанзива беше потвърден от генералния секретар на НАТО Йен Столтенберг по време на визитата му в Белия дом. В разговор с Джо Байден той потвърди ангажимента на Алианса да продължава да оказва подкрепа на Киев. На този фон руският президент Путин коментира пред журналисти, че би водил преговори за Украина, но само ако бъдат прекратени западните доставки на оръжие.
Да не отказвали. Никога не сме се отказвали. Казвал съм го хиляди пъти. Не отказваме да водим преговори, които да доведат до някакво мирно споразумение. Напротив, още в Истанбул заявихме това си намерение. Ключът е в техните ръце. Ако наистина искат този конфликт да бъде разрешен чрез разговори, трябва да направят едно нещо. Да спрат да се снабдяват с оръжия. Това е. Украина не произвежда никакви оръжия. Прекратить поставки вооружений и техники. Все. Доналд Тръмп се изправи пред съда за втори път тази година. Бившият американски президент беше изслушан от Федералния съд в Майами по 37 обвинения, сред които укриване на документи, представляващи държавна тайна. Милиардерът пледира невинен и за пореден път заяви, че срещу него се води лов на вещици. Trump fought the lava, we know. Trump won. От ще направим Америка велика отново, до мястото ти е в затвора. Привърженици и противници на Доналд Тръмп се събраха пред сградата на Федералния съд в Майами в очакване на милиардера. Градуса на напрежението се вдигна. Облечен като затворник демонстрант беше арестуван. Бившият президент се изправи пред съда, за да изслуша повдигнатите му 37 обвинения. Сред тях – укриване на класифицирани документи в имението Мар-а-Лаго в различни помещения, включително баня. Без изненади, Тръмп пледира невинен. След това запази мълчание до края на заседанието. Точно 48 минути по-късно напусна съда, без да му бъде присъдена мярка и без парична гаранция. И се отправи към ресторант, в който го очакваха негови симпатизанти, които го поздравиха по повод днешния му рожден ден. Храна за всички! Какви страхотни хора! 77-годишният републиканец обвини настоящия президент Джо Байден в политическо преследване и се закани, че когато на 5 ноември до година бъде избран за президент, ще започне разследване на цялото семейство Байден. Живеем в една корумпирана държава. Държава, която няма граници. Това е държава, в която има само и единствено проблеми. Малко по-късно в голф-клуба си в Нью-Джерси изрази увереност, че ще спечели и предстоящата съдебна битка. Да ме заплашват с 400 години затвор за това, че притежавам собствената си документация като президент, така, както всеки друг президент я е притежавал, е едно от най-абсурдните казуси, с които американското правосъдие някога се е сблъсквало. Законът за шпионажа е предназначен за преследването на предатели и шпиони и по никакъв начин не може да се използва срещу бивш президент. Това е едно абсурдно обвинение от 44 страници. Очаква се делото да е продължително и вероятно ще отнеме повече от година, докато в същото време тече над преварата за републиканската номинация за президент и кампанията за изборите до година. Доналд Тръмп е първи американски държавен глава, срещу когото са повдигнати обвинения в федерално престъпление. Италия се сбогува с Силвио Берлускони. Бившият премиер почина в понеделник на 86 години. Оглавявалият 4 правителства, Берлускони ще бъде изпратен с държавно погребение в Миланската катедрала Дуомо. Държавното погребение е чест запазена за папи и герои от войната, но никога до сега за бивш премиер. В страната днес е обявен ден на траур, всички флагове са спуснати наполовина. Силвио Берлускони ще остане в историята като една от най-големите звезди на политиката, ексцентричен милиардер, медиен магнат, футболен бос и личност, чийто живот беше изпълнен със скандали. Връщаме се у нас. Видеоклип с огнени топки в небето над сливенското село Глушник стресна жителите на района и не само. Мястото е близо до полигона Ново село и предизвика множество коментари в социалната мрежа. Още с нощи от командването на сухопътни войски уточниха за БНТ, че това са сигнални ракети за осветяване на полето, на което се извършат военни учения на американската армия. Кметът на селото Димитър Петков поиска военните да се съобразяват с ритъма на живот в околните на полигона села. Тази сутрин хората от Глушник коментираха, че са чули гръм, след което са забелязали светлина в небето. Не само това, но хеликоптери много пъти са идвали на не знам учение или какво правят, но на края на селото, почти до селото тренировки или правят, кацат, изитат. Нали? Обърнахме се и нашите села се обърнаха на полигон. Ние го гледахме на живо тук от центъра на Глушник до 11 часа. Гърмяха и свети гората цялата. Постоянно се чува всичко. Даже човек го е страх да отиде на разходка в гората, на пикник, защото постоянно са сложени някакви табели, че има военно обучение. И не знам тия хора ще продължават ли по този начин. Трябва да се изселваме от това село, не знам какво правим. Пътна полиция с две летни акции.
засилено полицейско присъствие и контрол на пътя до края на август. По данни на Пътна полиция от 15 юни до 31 август миналата година при катастрофи са загинали 5 деца, а други 356 са ранени. Предвидени са строги санкции за родителите, които позволяват зад волана да сядат непълнолетни. Предвидени са хора и за морските курорти. Полицейските служители ще се движат в трафика, като ще следят за неправилни маневри, неправилно движение по автомагистралите, знаете кои са най-честите нарушения, движение в лентата за принудително спиране, като водачи, които не се вписват в обичайната пътно-транспортна обстановка чрез проява на агресия, нетърпение и други подобни, ще бъдат извеждани от трафика обстойно проверявани. И към едно красиво пътешествие от дълбините на океана до Млечния път. Отправната точка е Рио де Жанейро. Изложбата Морето огледала отвежда своите посетители до различни кътчета по света. Благодарение на огледала и дигитални технологии, хората могат да се гмурнат в океана, да плуват сред риби и коралови рифове, да видят отблизо глетчер и да се насладят на красив изгрев. Изложбата е разделена в 9 стаи и заема впечатляващата площ от 1300 квадратни метра. Ще подходящо ли времето и за земни пътешествия? Отговорът след малко. Усмихнат и успешен ден! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News!